В Международния ден на театъра гост при мен е Веселин Василев, директор на Великотърновския куклен театър Весел. Освен днешния празен, те също така имат и личен повод, именно 20 години на сцена. Здравейте, добро утро, честит празник. Добро утро, благодаря, честит празник и на всички колеги. Именно днес се отбелязва Международния ден на театъра. Преди няколко дни беше и така конкретно специализиран празник на кукления театър също. Да, 21-ви. Точно така. 21 март беше празник на кукления театър. Днес е празник на театъра. Малко преди това беше празник на театър Весел Велико Търново. Месец март се оказва изпълнен с много празници и ангажименти за вашия театър. Да, защото през този месец ние отбелязваме 20-та годишнина на Търновския куклен театър и целият месец всички спектакли са посветени на този празник. Успяхме да подберем един репертуар, който да даде възможност на голям диапазон от нашите зрители да се насладят на спектакли от репертуара на театъра и така или иначе публиката е щастлива с нашите представления. Каква е равносметката ви за тези две десетилетия, никак не е кратък период да се задържиш на сцената и да имаш успех постоянно? Ами, равносметката е над 6400 изиграни спектакъла, множество пътувания в цяла България, в цяла Европа, на още два континента, много участие в фестивали, срещи с публика и 15 заглавия, които така не са много, но затова пък са изработени и направени така, че да могат да се гледат от зрителите с удоволствие, с интерес и да продължават да се поддържат в репертуара. От тези 15 заглавия няма нито едно, което да е отпаднало. Така че първият ни спектакъл «Пингвинчето в Раки», изигран преди 20 години, все още се играе, както и всички останали представления. Имаме и едно представление «Есенен парад», спектакъл, който е игран над 1100 пъти, което е доста сериозно така постижение. Имате много награди, не само у нас, но и зад граница. Има ли такава, която е най-важна за вас? Ами, имаме множество номинации за най-добър актьор, най-добра актриса, за режисура, за оригинален спектакъл, множество награди от... Сега няма да ги изброявам, да не досаждаме на вашата публика, в интернет може да се прочете всичко, но най-ценната от тези награди е обичата на публиката, защото няма нищо по-хубаво от това да правиш празник за своите зрители, а всяка наша среща с зрителите наистина е празник. Вашата публика е основно деца. За толкова години какво ви показва опита? Кое е най-важното да се спечели тяхната любов, да се задържи тяхното внимание? Ами, най-важно... Затова децата са доста критични и искрени винаги. Да, аз винаги съм казвал, че кукленият актьор никога не може да бъде заблуден от публиката. Това, което може да се случи в един оперен театър, в един драматичен театър с спектакли за възрастна публика и така, нали, представления за възрастни, когато се играят, винаги трябва да имаш едно на ум, ако си на сцената, разбира се, дали това, което публиката ти показва, е истината, докато при нас всичко е просто, или се получава, или не се получава. Детската публика никога не прощава. Това е най-жестоката публика, но затова пък и е най-добрата публика. Никога не можеш да останеш в заблуждение от това, което работиш. За да се получават нещата, всичко трябва да бъде изпипано професионално и не може да има компромис от нито един компонент от спектакъла. Не можеш да направиш компромис нито с визията, нито с музиката, нито с текста. И детето обича екшън, движение, много музика, ритъм, пастрота, малко по-малко текст. Разбира се, защото не винаги детската публика може да понесе големи текстове. И в общи линии това е.
ключа към успеха на едно детско представление? Господин Василев, това, да, коя е така най-важната формула, за да се поддържа успех вече 20 години на сцена? Ами най-важната формула... Кое е важно да се комбинира, за да продължава успеха да расте, не да намалява? Аз и друг път съм го казвал, че в... Ако има къде да се прочете как се прави, в случай говоря за частен театър, защото в държавния театър е лесно, там имаш една структура, всеки отговаря за нещо си, кой колкото може и както може, и ако, нали, на върха има един директор, който става за тая работа, окей, но така, от моите наблюдения, това не е много разпространено в България, за съжаление, но от малкото качествени директори се получават добри спектакли, говоря за държавните театри. Там, където... Но хайде да не влизам в тая тема, за... конкретно за частния театър няма откъде да се прочете. Все още не е написана книга как се прави частен театър. Там в движение ли се учите? Всичко се прави в движение, да, и 20 години... непрестанна работа и много упорита работа, значи, за да можеш да си конкурентен не само на театралния пазар у нас, но и в чужбина, наистина се изисква страшно много труд, никакви компромиси и примерно, когато ние играем в чужбина, играем на езика на държавата, където ни канят. Всяка година от 10 години насам имаме участие в Румъния, в румънски фестивали. Това със сигурност на вас също ви коства много усилия. Ами, не толкова усилия, колкото музикално ухо. Защото ти нямаш време да седнеш и да научиш румънски език набързо. В общи линии се учи като песен. Или испански вариант на наш спектакъл, който ние играем вече 15 години. Почти всяка година пътуваме и за Испания. На руски език играем, на английски език. Налагало ми се преди години да играя и на арабски, където си беше половин година работа, но и там се случиха нещата. А Театър Весел е първият или един от първите? Един от първите театри е Театър Весел и от малко оцелелите. Но затова пък има и други прекрасни частни куклени театри, които успяват да прилагат интересна продукция и които са също конвертируеми на театралната сцена. Преди минути ми казахте, че имате запълнена програма, дори ангажименти до 2020 година. Какво в най-скоро време, така да кажем, нашите зрители? Ами, днешният ден е особено скъп за нас, защото ние, освен че празнуваме и работим, но се срещаме с интересна публика. След час ми предстои представление, спектакъл в една детска ясла в Велико Търново, където ни поканиха преди половин година още за едно пролетно представление. Днес децата ще видят нашия спектакъл Цветна приказка. А по-късно пътуваме за Горна Оряховица, където в детска градина 1 юни ще празнуваме заедно с малките зрители театър, Денят на театъра, 27 март. Специално ни поканиха и казаха, че искат да гледат наш спектакъл точно в днешния ден. Там пък ще гледат приказка за Великден. Успявате ли да откликнете на всички така покани, на всички заявки за участие? Ами не, не успяваме, защото понякога дните от седмицата ни не са достатъчно, но в общи линии се стремя да няма разочаровани. Тези, които не успеят да видят наш спектакъл при покана от тяхна страна, могат всяка събота да дойдат в читалище Искра, където нашите спектакли се играят и където гостуват театър от цяла България. Господин Василев, какво е вашето мнение така относно кадрите в кукления театър? Има ли млади кадри? Имате ли ви нужда да търсите хора, които да се включват във вашия театър? Трудно ли се? Това е един огромен проблем, защото младите кадри обикновено остават в София
и се занимават с всичко друго, но не и с театър, в очакване да бъдат открити, поканени, оценени и така нататък, и не осъзнават колко губят от това, защото работа има много, ако попаднеш в читав театър, и можеш постепенно да достигнеш и до София, но аз отдавна съм се отказал да давам съвети на когото и да било. Истината е, че трябва да се работи и да не се чака да дойде от някъде късмета. Работа и труд, това е. Да си пожелаете на себе си и на вашите колеги нещо в така, днешния празник, Международен ден на театъра? Наскоро осъзнах, че няма нищо по-важно от здравето. Затова пожелавам на себе си здраве, на всички колеги здраве, на нашата публика здраве, а останалото го можем. Ние успяхме, докато си говорим, зрителите да видят и част от интересни моменти от вашите представления. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Успех! И на вас! Първите минути след 8 часа наш гост беше Веселин Василев, директор на Кукленския театър Весел във Велико Търново. Останете с нас, продължаваме след малко.